беше политика на Европейския съюз преди и за подготовката ни за приемането ни в Европейския съюз и членове на нашата неправителствена организация. Палитрата е много разнообразна, защото на първо място трябва да кажа, че са съставните общини на област Русе, културни институции, университета, неправителствени организации, всичко огледално в общи линии, като казвам огледално. Институцията, homологичната от другата страна на брега, в Гюргево, въпреки че ние надхвърлихме вече границите на Гюргево и сътрудничим с други окръзи в Румъния и градове в България. И основната дейност, както вече казах, е осъществяване на трансгранични контакти не само между представителите на държавната и местната власт, но и между всички наши членове, като приоритет се дава на проектите трансгранични, действащата програма, която дава възможност на доста институции, както и на местни администрации. Това е програмата Интерек Румъния-България. И това, което винаги казваме, че е най-лесно, въпреки езиковата бариера, най-лесно осъществими са културните контакти, защото осъществяването на съвместни изложби, концерти, обмяната на фолклорни и не само фолклорни ансамбли, много по-лесно се преодолява езиковата бариера, защото изкуството само по себе си има своя си език и казва много неща, които понякога не е необходимо дори думите човешки да дойдат на помощ. Много активно е сътрудничеството между Русенският музей и Георгиевския музей. Смея да кажа, че едно изключително партньорство има между тези две културни институции и се радвам, че днес присъстваме и на една изложба, която пък показва етера. Много румънци са чували за етера, защото те посещават на път за морето, всъщност вече познават много добре Велико Търново, но харесват и Габрово, да не изреждам, харесват и Троян и така нататък. Харесват тази част на България и са силно впечатлени от това, което виждате на етер. И аз се радвам, че днес пък георгиевчани, а и сам и гостите на града ще могат да видят днешната изложба. Културата ли е нещото, което най-силно може да свърже две общности, два народа, румънския и българския? Вчера бяхме в манастира Кумана. Да. Там е представена една много трагична история, свързана с войни между Румъния и България, но ето вие осъществявате едно друго сътрудничество. Смея да кажа, че културата е нещото, което, както казах, преодолява даже и политически пристрастия. Там няма политика, културата сближава. И пак ще се повторя и ще кажа, че това е най-лесният начин за опознаване на който и да е съсед, от която и да е държава, защото културата е многопластова. Тук е танц, музика, изобразително изкуство, занаятчийство, традиции, костюми. Това най-лесно изгражда и дава представа за твоя съсед или за другостта или за другия. Тази изложба, 15 истории от музей Етер, показва занаятчийството в една част на България, но дава и възможност на румънската публика да опознае българските занаяти. Запазени ли са занаятите в Румъния? Според вас какво ново могат да открият румънците в занаятчийството през тази изложба? Благодаря ви за този въпрос, защото ще кажа нещо, което не се знае в България. Какво е отношението на държавата към традициите, към обичаите на румънския народ? Румъния е разделена на окръзи, докато стигна до отговора на въпроса ви, а не на области. И всеки окръг, 42 окръга, се управлява от така наречен окръжен съвет, който е ковчежника. Казвам, там са парите, те определят парите на институциите, които са на тяхно подчинение. Във всеки един от тези 42 окръга има така наречените окръжни центрове за съхранение, популяризиране, традициите и обичаите.
Това е самостоятелна институция, към която има и така наречено Народно училище. Тази институция, основната им мисия е да запази и да популяризира наистина традициите, местната култура, местните занаяти. Там няма ограничения, има ателиета с автентични занаячии, както и за музика, и съвременна музика, но няма възрастови ограничения от деца до пенсионери, така да го кажа. Палитрата ножицата е много широко отворена и има ателиета за такачество, има ателиета как да се научиш да предеш, как да плетеш, как да правиш грънци. Нещо, което и това, както казвам, за това нещо стои държавата. И е нещо, което би могло, както сега е модерно да използваме израза обмяна на добри практики. Разбира се, тези две думички малко не се вписват в традициите и занаятите, но има и много пресечни точки в нашия регион, тъй като изложбата вашата е в Гюргево. Русе и Гюргево дели ни една река, символично казвам дели, защото тя по-скоро ни обединява. Много общо откриваме, как да кажа, в нашите традиции, в обичаите, в традиционните костюми, носиите, в посудата, в битовите предмети от обзавеждането на една къща. Това ни сближава. Как стои румънската държава зад културата и занаятчийството? Държавата стои зад културата и занаятчийството. Затова не случайно дадох пример с тази институция. Ние такава институция нямаме. Ние имаме читалища. Финансирайки ги, да, защото и тук има читалища, но думичката читалище няма в румънски език, тук те се наричат културен дом, Каса де култура. Освен, че имат читалища в скоби на румънски културен дом, те имат, пак дебело подчертавам, тази институция самостоятелна, с менеджер, директор и с екип, колкото и да е малък. Окръжни центрове за съхранение, популяризиране, традициите и обичаите. Това е по-голямо доказателство от това къде е държавата в случая. Разбира се, не бива да идеализираме и те си имат трудности. Това кой ли няма. Живеем в такива времена и в момента и за нас е трудно, и за Румъния, и за България, и не само. Но факта, че тази институция съществува и че се дава бюджет, дава и се бюджет, за какво говорим? Кое ви провокира да станете този посланник между Румъния и България? Благодаря ви за този въпрос. Ще споделя за хората, които ще гледат, надявам се повече да са. Аз работих в Русенската регионална библиотека преди много години. Вече 23 години съм отдала от живота си на трансграничното сътрудничество. Моето семейство имахме и имаме все още приятели от смесени бракове. Българин за румънка, румънка за българка, и аз използвах приятелските си контакти, семейни. По стечение на обстоятелствата, чрез тях стигнахме до определени културни институции в Букурещ, Националната библиотека, Столичната библиотека в Букурещ, до Асоциацията на българите и започнах контактите още докато работих в библиотеката. И както ви казах не случайно в началото на нашия разговор, политиката на Европейския съюз за създаването на еврорегиони, областна администрация Русе съвместно с община Гюргево и Русенски университет решиха и дори бяха на обмяна на опит, решиха да създадат еврорегион, което, както казвам, подчертавам още веднъж политика на Европейския съюз. И всъщност ние сме по опита на Виадрина на полско-германската граница и дори Брие, така наречения българо-румънски интеруниверситетски център към Русенски университет, това е магистърската степен по европеистика, също е създадена едновременно с еврорегион Данубиус. И кое ме провокирали? Трудна крачка беше, защото това е неправителствена организация.
но след като все пак имах вече твърде много контакти натрупани, поназнайване малко на румънски език, неминуемо трябва да се знае румънски език, стъпка по стъпка се хвърлих в дълбокото, напуснах библиотеката и започнах работа в тази неправителствена организация и не съжалявам за това. Бихте определили тези години като успешни? Бих ги определила като много успешни. Ако ме попитате, бих ли се върнала назад и бих ли направила пак този избор, ще кажа да, твърдо да, защото това, което постигнах, не съм убедена, че бих могла да го постигна, ако бях останала в библиотеката. Благодарна съм на всички приятели и познати, които са ми помогнали да стигна до тук. Дано не прозвучи нескромно, ще се позволя да кажа нещо от моето CV. 3 години имах възможността, докато ще работя в библиотеката, да живея в Букурещ. С помощта на столичната библиотека в Букурещ ми беше предложена тема за изследване румъно-българските връзки в книги и документи 1820-1878 година. Написах книга, идеята беше, бях поканена на разноски на столичната библиотека в Букурещ и спечелих стипендия към Отворено общество. Това ми даде финансовия ресурс и така научих езика в Румъния. Имам сертификат, явих се, нота зече, най-високата оценка. Но първо, че имах невероятната възможност, обиколих всички библиотеки, библиотеката към Държавен архив, към Академията на науките, докоснах се до вестника на Захари Стоянов Телеграф, чийто кореспондент е бил, и всъщност открих много материали за моя роден град Русе и в тази книга, която успях да издам с съдействието на столичната библиотека в Букурещ, има и глава посветена на Русе. С моят съпруг, светла му памет, познати в музейните среди, Румян Ганчев се казва, направил е много за музейното дело. Написахме пътеводител на Букурещ, който пък ни даде възможност и станахме първите българи, членове на Асоциацията на румънските журналисти и писатели в областта на туризма. И за да се похваля още малко, да не съжалявате, че сте ме поканили, тази година, февруари месец, бях извикана в румънското посолство в София, за да бъде връчен орден на президента Клаус Йоханис за заслугите ми за трансгранично сътрудничество. Симеон Саксков-Бургоцки получи такъв, мисля и диригента ни Найден Тодоров, което смятам, че е признание за работата ми. Да, вие сте получили това признание заедно с наистина големи имена, единия в областта на културата. Не случайно ти казах, защото все пак аз ще повторя, аз идвам и работя в неправителствен сектор. Не съм нито депутат, нито сенатор, нито директор на някаква голяма институция, не съм музикант, не съм писател, не писател съм. Кажете ми, тази изложба е една малка част от всичко, което се случва за трансграничното сътрудничество между Румъния и България. Но все пак, каква част? Може да е малка, но как бихте я определили? Тази специална изложба. Тази изложба? Аз няколко думи преди да ви отговоря на въпроса. Имах щастието на тези години да стана манекен, но манекен на традиционни носи, български и румънски, тъй като Алекса, която днес местният музеограф в Георгиевският музей е автор, в съавторство с Мадалина Кожухарева издадох един прекрасен албум с традиционни носи, български и румънски. И всъщност моето съприкосновение и тези многобройни изложби, които се осъществиха с музеите и музея в Велико Търново също, ми дадоха твърде много познание и информация за неща, които аз не съм ги знаела, които ме накараха да още повече да вярвам, че точно правилният път е пътя на културния обмен, на културното сътрудничество. И точно такива изложби, като тази изложба от днес, защото тя разказва за живота на хората. Това е нещото, което сближава.
защото ти като видиш как е живял твоя съсед, ти казваш, това колко прилича на наш. Ама и това го има и при нас. И това настръхвам в момента, като ви го казвам. Това сближава. А по-хубаво от това няма. Да, музиката и тя преодолява езиковата бариера. Но пак казвам, бита и културата на който и да е народ е най-сблизяващо. А пък да не говорим за рецептите и за общата кухня. Защото все пак и без храна не може. Колко общи неща, дори има и думички, които една и съща думичка, специално говоря за Румъния, България, използваме в нашия език. Благодаря ви за това интервю. Виждам, че хората вече идват. И аз ви благодаря от сърце.